християнският свят в очакване на Рождество Христово. Как пандемията променя традициите за празника? България вече няма области в червената зона с COVID-19 след въвеждането на противоепидемичните мерки. Болестта отстъпва пред усилията на всички онези, които от началото през месец март са рамо до рамо. Ще има ли пробив в сделката за Брекзит? Европейският съюз и Великобритания все по-близо до обявяването на търговско споразумение. Дядо Коледа със специален поздрав преди да потегли на път. Никой няма да бъде изоставен. Желая на всички много щастлива и мирна Коледа. Пазете се и бъдете здрави! Здравейте! С обедните новини по света и у нас на 24 декември. Християнският свят е в очакване на Рождество Христово. За празника и традициите на Бъдни вечер след малко в емисията, първо към новините за разпространението на пандемията и предприетите мерки. Здравният министър отчете, че наложеното частично затваряне дава резултат и вече няма области в червената зона с COVID-19. Почти двойно са излекуваните за последната седмица в сравнение с броя на установените новозаразени. За пръв път днес в информационната система бяха отбелязани направените положителни антигенни тестове. Майя Димитрова, включваме сега с новините от брифинга на Националния оперативен щаб. Добър ден! Здравейте! Въпреки празничния ден, брифинг имаше и днес. Наистина, антигенните тестове вече са част от официалната статистика. Така, за последните 24 часа 85% от новите случаи са установени с PCR тест, а 15% от тях са с антигенен тест. В очакване сме на първите количества от ваксините и началото на вакцинацията. Данните показват, че макар и колебливо, вървим леко надолу като заболеваемост и смъртност, но повече подробности в репортажа на Йоана Миланова. За последната седмица в страната са излекувани близо 16 000 души, а потвърдените случаи са около 9500. Отчита се тенденция за намаляване на заетостта на болничните легла в COVID-отделенията. 42% от леглата за неосложнени пациенти са заети, като най-високият процент, който отново отчитаме тенденция, че намалява, са в Бургас 62%, 60% във Варна, 56% в Русе, 64% в Ямбол. Страната ни вече на трето място по брой хоспитализирани и починали в Европейския съюз, но запазва първото място на Балканския полуостров. Продължава с най-ниска заболяемост да е област Кърджали с 149 на 100 000, с най-голяма сега излезе Варна с 626 на 100 000, за София, защото знам, че обикновено питате, 394, някъде по средата. В списъците за първите вакцинирани са включени лекари, медицински сестри и санитари. Първи ще бъдат тези, които работят на първа линия. Клиниките, които не работят на първа линия, за сега са на стендбай, изчакват останалото количество. Очакваме до края на януари да има доставени в България около 100 000 дози, което ще бъдат достатъчни за 50 000 човека, които да бъдат вакцинирани. Всеки, който желая да бъде вакциниран, ще трябва да подпише информирано съгласие, което няма да освобождава от отговорност. Напротив, вие с подписа си удостоверявате, че сте се информирали за това, което ви обяснява вашият личен лекар. Задали сте всичките си въпроси, които имате да зададете, и той на разбираем език ви е отговорил. Преди брифинга Националният оперативен щаб се срещна с премиера Борисов, който подчерта, че първи ще бъдат вакцинирани лекарите, но това ще се случи по желание. Самият той каза, че ще се вакцинира, но когато му дойде реда. Създават организация и действат. Към момента мерките изпълниха това, което ние целяхме, а именно да намалиме, и то виждате в голям мащаб, броя на заразените с по няколко хиляди на ден,
броя на починалите и за радост огромния брой оздравели. Плановете са до февруари или март българските пациенти да могат да избират между няколко ваксини, ако те получат разрешение за употреба от Европейската агенция по лекарствата. ...1615 са новите случаи за изминалото денонощие. Направените тестове са общо 6945, малко над 5000 от тях са PCR тестове и 1703 са от бързите антигенни тестове. Процентът на положителните проби е малко над 23%, а излекуваните са 1375, 99 души обаче са починали. Благодаря ти за тази информация, Майя Димитрова, с последните данни за разпространението на COVID-19. Сделката за Брекзит изглежда все по-близо, след като преговорите на двата екипа продължиха и през нощта в Брюксел. След безсънна нощ и след преговори, продължили месеци, обявяването на търговско споразумение се очаква да стане днес. Премиерът Борис Джонсън е информирал своите министри за хода на разговорите, а от Даунинг Стрит изразяват увереност, че договореност ще има. На своя ред, Брюксел подготвя страните членки за подписването на документ. Сега с подробности включваме от Брюксел кореспондента ни Деси Апостолова. Здравей, Деси, всички очакваме. За сега обаче от двете страни не дават подробности за сделката. Все пак да очакваме ли най-накрая пробив в преговорите? Добър ден от Брюксел. Да, днес се очаква коледното чудо, както го наричат тук в белгийската столица, дългоочакваното търговско споразумение за Брексит. Очаква се в следващите часове Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън също така да насрочат пресконференции или изявления. Но разбира се, все още всичко е само в сферата на неяснотите и на слуховете. Какво се случи през последните часове? Двата екипа продължиха да преговарят ударно и през нощта. Последният отворен въпрос е останал риболовът. Последната информация, която изтече, е, че двете страни са се разбрали, като Европа през следващите 5 години и половина ще получи достъп до британски води, но намален достъп, а след това ще се взема окончателното решение. Ако днес бъде оповестена сделката, тя ще трябва да бъде одобрена от държавите членки, така че посланиците на страните от Европейския съюз са в очакване да бъдат събрани за консултации днес. Разбира се, Европейският парламент няма да има време да я одобри, което означава, че на 1 януари, за да няма хаос по границите, ще трябва да влезе в сила някакво временно споразумение, което в течение на януари след това да стане постоянно. Това е за сега последната неофициална информация. Продължаваме да следим и, както казах, всички се надяват на коледно чудо. Така е. Ще очакваме и повече информация в следващите ни емисии. Деси Апостолова информира от Брюксел. Голяма част от българските международни шофьори вече са преминали прохода през Ла-Манша през Дувър. Това съобщиха преди минути от една от големите наши превозвачески фирми. По информация на Съюза на международните превозвачи, опашките са се образували заради липсата на координация между френски и английските власти. Френските власти изискват всички шофьори да имат отрицателен тест за COVID, а британските нямат физическата възможност да направят толкова тестове за кратко време. Вчера към 21 часа българско време първите тежкотоварни камиони започнаха да преминават през Дувър. Преминаването се случва единствено и само след негативен резултат на така наречените бързи тестове. Самата опашка, която върви по магистралата, единствено и само от 500 камиона. Останалите камиони са отбити на буферни паркинги, до които екипи все още не са стигнали. Проблема на прохода остава. По наши изчисления, поне още между 48 и 72 часа ще бъдат нужни, докато се изтегли цялата натрупана опашка до момента. А цялото това нещо, което се случи, беше абсолютно безумие. В Австрия днес се открива ски сезонът. В някои провинции стартът ще бъде даден ден или два по-късно. Властите наложиха много ограничения и мерки за безопасност, които трябва да се спазват в курортите. Масовото вакциниране в Австрия срещу COVID-19 ще започне на 27 декември. Идеално подготвени. Пистите очакват ски ентусиастите. Но и тук, тази година, всичко ще е различно. Виена обяви пълно затваряне на страната от 26 декември до 18 януари, но ски ще могат да се карат. Властите обещават да гарантират най-важното. Подготвени сме за тази ситуация и вярвам, че можем да осигурим безопасна зима.
Маските са задължителни във всички закрити лифтове, а служителите по сигурността ще бдят за това дали са поставени правилно и дали изобщо се носят в кабинките. По склоновете ще има наши служители от алпийската полиция, за да гарантираме безопасността и спазването на всички правила. Тази зима скиорите в Австрия трябва да са подготвени. Удоволствието за тях ще е само от спускането по пистите. Трябва да забравят за малките радости, като топъл шоколад или обяд до пистата. Заведенията няма да има храна, дори за консумация навън. Хотелите са затворени. Това означава, че скиорите трябва да имат предвид липсата на възможност за пренощуване близо до ски зоните. В Долна Австрия картите за ски се продават само онлайн. За празниците в страната е забранено събиране на повече от 10 възрастни от 10 домакинства. Заведенията за хранене остават затворени. Празничното пазаруване в Пловдив започна от рано сутринта. Засилено е полицейското присъствие около търговските зони. От началото на седмицата са направени над 150 проверки в магазини, заведения и фитнеси и близо 200 в автобусите от градския транспорт, като са съставени и 10 наказателни протокола на граждани, които са без маски. В търговските обекти е установено, че се спазва препоръчителната дистанция, а хората имат лични предпазни средства. Още за празничното пазаруване днес от репортера ни Мариела Хубинова. Добър ден! Добър ден, пловдивчани, а и много гости на града вече изпълниха главната улица. Повечето от тях са излязли на разходка, някои се снимат пред коледната елха. На малко места ние забелязахме изчакващи хора пред магазините, за да купят последните си подаръци. Опашки обаче се образуваха в часовете преди 10:30 пред големите хранителни вериги, тогава когато изтича зеления коридор за пазаруване на възрастните хора. Всички обаче изчакваха търпеливо на създалото се струпване. Има и засилено полицейско присъствие. Там, където бяхме ние, поне 4 екипа от по двама служители следяха за спазване на дистанция и за всички противоепидемични мерки. Повечето хора ни разказаха, че са планирали пазаруването си в дните след 20 декември до днес, за да избегнат това голямо чакане на опашките. Чуйте още мнения. Това финалното ли ви пазаруване ще бъде? Никой не знае. Много са дълги празниците. Най-вероятно не. Ще имате ли голямо семейно събиране или по-скоро не, в тесен кръг? Тесен. Ще ни кажете ли вътре каква е обстановката? Има ли хора? Не. Сериозно ви казвам. Просто ми направи впечатление, че много малко хора има и на големи разстояния. Аз съм едната, която много държа стриктно за спазване на дисциплината. Имаше ли струпване на хора не. Вътре? Вътре беше много спокойно, дори се очудихме, сега сетих, че нали е зелен коридор. Две от големите търговски вериги са решили да удължат работното си време до 19 часа, за да може всички клиенти да бъдат обслужени спокойно, въпреки че преди това е било планирано те да пуснат служителите си няколко часа по-рано. Това е, колеги, от Пловдив към вас. Мариела Хубинова от Пловдив, благодаря. А заради мерките срещу пандемията, Витлеем, родното място на Исус Христос, тази година няма да бъде сцена на обичайните празненства. Около коледното дърво на площада пред църквата на Рождество го няма обичайното множество от поклонници от цял свят. Среднощната литургия в църквата Света Екатерина ще бъде отслужена само в присъствието на духовни лица при закрити врата. Във Ватикана главата на Римокатолическата църква Папа Франциск ще отслужи литургията за бъдни вечер по-рано от обичайното, за да спази наложения в Италия вечерен час заради коронавируса. Тя ще се излъчва в интернет и по телевизията. Светият Отец премести на закрито и традиционното си обращение Urbi et Orbi, което ще отправи утре към вярващите. Бъдни вечери Коледа в Центъра за временно настаняване на деца и семейства в Пловдив са повод хората там да благодарят на дарителите, които се грижат за изхранването им през цялата година. Настанените в социалното жилище са останали без дом, но трудностите не са ги пречупили. А с усилията на социалните работници се опитват да се върнат към обичайното си ежедневие. В Центъра за временно настаняване цари суетене, характерно за всеки български дом в часовете преди бъдни вечер. Подготвяме пълнени чушки с боб и лютиничка, които ще бъдат запекани, фасолна чорба
и сърми. Даниела пък прави една страхотна содена питка. Край масата са събрани хора с различни съдби. В центъра могат да останат 3 месеца, а през това време екипът им помага да намерят работа и да си стъпят на краката. В рамките на тези 3 месеца, ако те успеят да си спестят паричките, след това ще могат да си намерят квартира на свободен наем и да се социализират в обществото. Но има и такива хора, които примерно няма как да работят. Те си болни, имаме онкоболен мъж. Даниела е майстор на празничната питка. В центъра тя и съпругът и намират подкрепа в грижата за двете им деца. Дъщеричката им е с детска церебрална парализа, а благодарение на рехабилитацията, която провеждат, състоянието ѝ се подобрява. Скоро ще има и нови обувки. Пандемията оставя бащата на Катя без работа. Момичето мечтае да стане народна певица. Дарителите са невидимия помощник на екипа. Фирми осигуряват хляб, хранителни магазини доставят пакетирани продукти, но най-многобройни са помощите, които идват от обикновените граждани. Жена от София, например, плаща допълнителните уроци по пеене на Катя. Тя учи в музикално училище, но тази прекрасна наша дарителка осигури допълнително нейното развитие. В условията на пандемия настанените в центъра се събират всички заедно за първи път. С надеждата за здрава и по-добра 2021 година. Да помагаш без да парадираш, да си на първа линия месеци наред. Художникът Драган Милев Дари стана доброволец в COVID-отделението на Пирогов. Не спира да дарява и кръвна плазма, казва, че ще продължи да помага докато може. Историята му като спасител започва още на 15 години, когато изважда от бурното море арфистката Цецилия Кесякова. Пианото, подарено от дъщеря ѝ, години по-късно напомня за благодарността. Сега Дари се включи като доброволец в COVID-зоната на Пирогов, вече преминал през болестта. Всички тия приказки, дето невярващи и прочие, наистина не пожелавам на никой да мине през реанимацията за сувери, обаче нещата са много тежки. Два пъти дарява кръвна плазма и казва, че ще продължи докато може. Иска да помогне на най-засегнатите. Ти виждаш и болката, и ужаса. То действително виждаш най-тежката част, защото хората, за съжаление, идват в последния момент. 12 часа е на крак при едно дежурство. Впечатлена от всеотдайността на всички, които работят в тежката зона. COVID-зоната е много, много здрава дисциплина. Дисциплина има за това как си облечен. Каква е последователността, особено на събличането. Нали, ти да не пипаш повече, отколкото трябва и където не трябва. Откакто е в COVID-отделението, не рисува. За началото на пандемията напомня шаха, който прави от стари купчета с образите от Овнешката битка, единствената загубена от Чингис хан срещу Волжка България. Замисли нов шах, но след рестарта, а до тогава ще помага. Самата работа на мен не ми е трудна като работа. Трудно е да виждаш болката, да виждаш хората как са на прага на силите си. Не мисля, че трябва да се героизира това, което правят. Мисля, че това си е нещо от живота, част от живота. А сега ще ви запознаем с семейство Родинови от варненското село Страшимирово. Фамилията има собствен бизнес и отглежда над 250 вида люти чушки. Затова и постните ястия за празничната трапеза задължително се приготвят с люти чушлета, дори и десертите. Докато жените в семейство Родинови подготвят трапезата, задължение на мъжете е да гледат децата. Спазваме традицията всички ястия да са нечетен брой. И постни, като в допълнение с това, на нашата маса ястията без постната содена питка са с люти чушки. След като по-малката дъщеря в семейството е направила няколко салати задължително подправени с люти чушки, идва ред и на любимия на всички хумус. Следва да подправим отгоре с люта чушка, която е каен. Счита се, че е най-полезната в света и съдържа най-много витамин С. Лютото е изключително полезно. Пресните люти чушки, когато се консумират, са много полезни дори и срещу язва. Родинови са сред щастливите семейства, че тази година на празниците ще са заедно. Христо, можеш да разчупиш питката. С най-голямо удоволствие. Като първото парченце за Богородица. Семейството има и своя традиция. На бъдни вечер на трапезата всеки от присъстващите споделя какво му се е случило и какви поуки си е направил. Работата е в основата на живота, на успеха, на
всичко. Дарина и Христо си пожелаха до година отново цялото им семейство да се събере за бъдни вечер. След тежките дни идва Коледа и е време за спокойствие и за дни с семейството. Това каза самият дядо Коледа, преди да се отправи на голямата си обиколка около света. No one is left alone. Никой няма да бъде изоставен. Родителите трябва да обърнат специално внимание на децата и младежите, защото годината на пандемията беше трудна и за тях. Много деца ми го казаха. Освен желанията за играчки и устройства, имаше много надежда за повече време с родителите, време в което да правят всичко заедно. Желая на всички много щастлива и мирна Коледа. Пазете се и бъдете здрави! I now wish everyone a very happy and peaceful Christmas. Това добрият старец потегли на традиционното си пътешествие с вълшебната си шейна и своя верен Елен Рудолф. В празничната нощ той ще раздаде подаръци на всички добри и послушни деца по света, които го очакват. Тази година той нямаше много посетители в Руваниеми заради мерките срещу епидемията, но подаръците са подготвени от верните му джуджета. С това се разделяме на нашия сайт bnt.news.bg. Ще откриете още новини. Разделяме се с пожелания за светли празници, изпълнени с много уют и споделено щастие. Довиждане!